една последна спирка на моето автобусче. Казва се Счам. Теха. И тук паузата е половин час. Правя си една разходка, имам време точно един час. Много повече. Една разходка в гората. Предполагам, че този път се връща обратно. Има една църква. Ето ме е мен. Ето какво се вижда в далечината. Красота, красота, красота. Това е близо до Лапунт. И отклонение от главния път за Църнец на около 200-300 метра. Ето го от високо, всичко се вижда. Красота, харесва ми. Сега се вижда отгоре, вляво. Няма да видим къде води този път, предполагам, че обратно. Надолу. Има един нагоре, има един надолу. Ето моята къщичка, прекрасна, хубава. Със зимна тераса. Свърши. Сега съм надолу. Някой си прави барбекю. Трябваше натиснем на пауза след малко, защото